Здравейте, приятели! И добре дошли в четвърта част на Направи си навес сам за два дни. Първите три части вече са качени в канала в отделна плейлиста и ако сте ги пропуснали, може да се върнете да ги изгледате. Ще ви издам една малка тайна, че работата през втория ден продължи до много късно на следващата сутрин или много рано, сами ще си прецените, но за това трябва да изгледате всичките части, докато стигнем до кулминацията, именно завършения навес. Сега ви оставям в компанията на Дидо и Миро и ще ме видите отново в края на видеото. Оп! Добро утро на следващия ден. Ето как изглежда навесчето. Ето така. Тук съм донесъл градичките, дъскичките, които са напречни. И отиваме долу да събереме малко ламарини, които ще качиме върху навеса. Да събереме. Не да събереме, да извадиме. Днеска предполагам, че го затвориме и ще го донагласиме. Има още малко да се поукрепи и ще стане топ. Естествено, не съм сам. Ето го, майстора. Как си, майстора? 12 часа още не се събудил. Супер, мечта. Добре. Така, ето го майстор Миро, който е горе, аз съм долу и се караме, защото не ще да яде. Иска само кафенца да пи. Сега ще направим кафенци, майсторе. Ето до къде стигнахме. Ще ми направиш кафенци, да слезна. Какво? Само излъжиш, викам, че ще ми направиш кафенци, да слезна. И това ще ме караш да я. Лъжец ли ме наричаш, бе? Не. Ай, аз той, че ще направя кафени, означава, че няма да те карам да ядеш. Аз никога не лъжа, бе, синко. Така не сме се разбирали. Ето, много хубавста. След малко сме на етап ламарини. След още и 2-3 дъски. Сам ти казал, че ти вчера имам това няма. Така, кафенци, хапнахме. Часът е точно 2:30, най-големият пек. Обаче това нас не наспира. Отиваме сега да разровиме за ламаринките. Ето тук обръщам камерата. Ето изчистили сме си. И се става все по-добре и по-добре и по-добре. Тези гадните ламарини ще влезнат в оградата. А тези хубавите ламарини стават на навесчета. Сега вземем от тук 12-13 ламаринки и си почваме навеса. Как си, майсторе? Влягаме сега тук на слънце и... Това ли е рецептата? Добре. Ето как става навещето. Майсторе, харесва ли ти? Не. Шишин, на теб харесва ли ти? Да. Много, нали? Ето тук сложим вентилатора. Ето тук. Тук? Да, вдуха на там. Тук, както казваш, ще ми направиш дъска, за да мога да се наредят цветята, за да пускат естествена сянка. И 6. И там ти си човека с урязването на ябълки. Да. Добре. Това само ще крепнем те склони, които отиват навътре. Които тук виждаме, че нещо не е добре самата ябълка. Но и то в тази жига и ти да си, и ти не да си добре. Да. Окей. Okay. Ти наял ли си са, бе? Какво? Наял ли си са? Да, на сила. И то на пече. Какво? И то на пече. Да. На сила си са наял. Да. Еми, да не си. Изнудих ти, ма. Много хубаво, майсторе, да знаеш. Ама защото аз знам, че гладна мечка хоро не играй заради той, бе. Ама и наяден циганин работа не паща. Така е. Ама ето виж, че опровъргаваш нещата. Ще включим лампата, пчелите ще дойдат при тебе горе. Аз ще включа у нас там да ги
саботирам. Какво правим тука? Сега, обясняваме. Това са клещи за ламарина. А това е старо лук. Както знаете, рециклираме в момента. Ето тук колко много намаляха ламарините. И понеже имаме много луци, ето такива, а горе ламарините се срещат ето така. Така, представете си, че горе ламарините се срещат. Ето така. И за да направим обшивка, сега показвам моя начин, какъвто исках да бъде. Аз както исках да бъде. Само че ще го направим както Миро иска, защото днеска е изключително крив. И така. Показвам аз как исках да бъде. Ето го лучето. Тук слагаме една града, който е слагал капаци или е гледал видеото с Миро с покрива, на принципа на улуците. Слагаме една града тук, слагам този улук тук така и от тук го хващам с вида. Так, вида с шайба и той се натиска и се жлепва и няма къде да отиде. Обаче, нашия Мирко, понеже обича да му е гадно и на мен да ми е гадно, сега иска на този лук, този зъб тук, който се получава, ето този, да го обърна наобратно. Ето така. Ама, на видео ли сме? Да. Сега обяснявам. Тъй, обърнахме ръба. Много трудно става. Ох. И ето тук. Сега той иска. Ето така. И искаш да го биш тук и тук, нали така? Да. Ай там на другата гърбица, ама се тая. Къде на другата? Да, не, тука, да, и тук. Не е смисъл на всяка гърбица. Във всяка гърбица. И през една може и. Обясни ми този вътрешния ръб. Така. Как ще го накараш да ни кара водата отдолу? При положение, че ето и разстояние е малко. Ама тъй като го натиснеш това нещо отгоре. Е, и какво ще го задържи да стои отгоре? Болта, който го е натиснал. Ще го разпъни е така. И тук е този болт. Винта. Айде, не болта, винта. Добре, и така ще стане. Така ще го настъпваш ли? То ще го развиваме. Има нужда, ще го настъпваме. То ще го развиваме ли? Ще го пребиеш чука. Как чука? Не, ще го пробиш с бургийката. С чука. О, добре. Ще го сплескам.
Сега, напишете долу в коментарите. И това е добре, ще стане, но е малко трудоемко. Този бор, дето така прави, капката като олива и ще върви по него долу. Ама то долу и да долу капи, пак ще капи на ламарината. Не е сигурно. Как да не е сигурно? Ама горе разстоянието между ламарините на места е толкова. Това е само според тебе, аз не съм го видял, аз виждам е толкова разстояние. Не, ти не се качи отгоре. Добре, ай взимай клещите да ми помагаш тогава. Какво каза? Ето, ми трябва да е широко, само го настъпвам и става широко. Горе ще стои малко така-така, ама ние не търсим визия. Тая ламарина, откъдето на три ката, как ще пробиш? Имбургика. А, добре. А, момче, аз съм от стара коза и яре. Добре. За да те накарам нещо да направиш, не съм го измислил как ще го направя. Добре. Не те караме и те да си го правиш. Да кажа само това, че жена ми го измисли. Кое? С тези солуци. Да. Идеята беше не да ги ползваме. И тя каза тръби. Аз засетих, че имаме стари улуци и всичко влиза в употреба и съм супер доволен. Смисъл, добре е това. Добре, добре. Ще не се мъчим толкова. Е, колко сте се помъчили? 15 минути? Може да го разпъним, няма да е по-лесно. Хайде разпъни, дай да пробвам. Кажи ми. Дай някакъв... Явно не може, не дей. Явно не иска. Днеска е крив, нали ти казах. Естествено, мангалските клещи. Добре, чукай ми други, ай. Чакай, дай да... Чакай, човек, виж. Ще какво да гледам. Не, бе, ни дей, сега ще ми беш майката на тези клещи, не пази какво е работа. Така, качва се и баткови отгоре. Стига е мрънкал той, че не съм се качвал. Ай да видим къси ти е по 17 см. Ти видя, че му се види края, вика, чай да видя. Ааа, да видя къде си ти е 17 см, фуга. Уху! Добре, еди. Стига сме се базикали. Това ли е, майстор? Ми да. Натискам ли? Е, не те е, майстор. Е, купи си някакъв по-собен товер. Не, не мой на същото. Какво? Да. Един ден сме във видеото. Да, въобще е бъд. Майстор, що те правиш, бе? Те зафърлям, майстор. Фърляй. Те тук те долу на релаксчето. Ей, как ни изглежда релаксчето, колко хубаво. Леле, люлей са това слъс навез, бе. Аре, бе. Ало, ни дейте, бе. Гледай го сега. Добре, бе. Браво. Аз предлагам да ги захваним от едната страна само, да ги наредиме. И после да ги синхронизираме. Моята идея е унес там, е така да го завием надолу, защото там виж свършва навес. Добре де, хубаво, може. Ето не може, то трябва. Не е задължително. Ами хубаво е, бе. Е, да, да, ама той на твой навес, не имам. Ех, все едно не съм го чул това. Кажи сега, че не съм хубав. А откъде ще ги застъпваме? Не е ли по-добре таз да влиза под у нас? Има ли някакво значение? Ми, според мен, ако ще вали, ще набива от там. Откъдето и да набива, то няма как да го закара до там, до където се иска. Добре. Давай, държи. Много трябва да е.
Не, върни малко. Виж къде ти е видата. Виж къде ти е видата. Ама трябва ето какво да сложа. Еми, това е механизма на слагането на обшивките на капака. Не е лош, харесва ми. Одобрявам. И те така те. Там ще вали дъжд. Ти да видиш къде да ни повярваш. Да. С толкова дълъг спор. Навеса стана по-хубав от къщата. Скоро ще правим покрива и на къщата, пак с ламарини. Край на съобщението. Какво правиш, бе? Мисля. Край на съобщението на Дидо, но е време за моето съобщение. В края на видеото искам да ви призова да обмислите възможността да станете член на канала, както са направили Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габи Каганчева, Севи, Санди Туцолов, Марина Ливия Айви, Гита, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андертейкър, Иво Иванов, Марио, Фил Локс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, каналът, който е изтрит, Маринка Рагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Танева Хаджийска, каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Специални благодарности на всички членове на канала, както и на хората, които стигат до края на всяко видео, реагират под него и пишат коментари. Също споделянето в социалните мрежи помага на канала да расте и да се развива. И всеки един човек от вас има значение. Под последните две видеа от вчера и онзи ден имаше коментари за по-дълги видеа и молба за по-дълги видеа. Ето, съобразихме се. Този епизод е с по-дълга продължителност и се надявам отдолу да напишете дали сте доволни и дали ви хареса какво се случва по навеса. Благодарим и на хората, които използват бутона Благодаря, който се намира под всяко едно от видеата, които качваме, и ако случайно сте нови в канала, може да се върнете назад и да изгледате над 500 видеа, които вече са качени и достъпни за всички. Благодарим ви и до утре за следващата част на Навеса. Чао!